Що си обува така се полагат неща отпред? Дами и господа, дойде време вече да изтегляме нашите печеливши за тази седмица. Така че стартираме с компанията, която печели ваучер от 50 лева. Чакай! Следващата компания, която ще спечели ваучер от 70 лева. Иван Ангелов. Иван Ангелов. Иван Ангелов. Иван. Иван Ангелов. Към мене. И сега компанията, която ще спечели най-големия ваучер за тази седмица, официално казваме честито на компанията на Михаил Михайлов. Михаил Михайлов. Ако не е тук, го губи. Тук ли е Михаил Михайлов? Няма да го тиклива. Виолета Павлова. Айде честито на Виолета Павлова лично да се поведа.